Автоматична опаковачна линия за опаковане на оризова каша от просо, сос от подправки с морски дарове. Напълно автоматичната машина за пълнене на сервобутала приема капацитет за пълнене на сервоконтрол, точна точност и удобна настройка. Приложимо за всички видове сосове, напитки с плодове и др. Това е идеално оборудване за пълнене за хранителна, ежедневна химическа, фармацевтична, пестицидна и други индустрии. Миеща се сервозапечатваща машина за използване на течно уплътнение, лесна за почистване и оборудването е водоустойчиво.